Здравейте, уважаеми зрители на БНТ. Съсредоточени в политическите страсти на деня, може и да пропуснем нещо за датата 22 април, което в някакъв смисъл е по-важно от всичко, на което даваме приоритетно внимание. Денят на Земята е днес. Близо милиард души по света са отдадени на идеята за опазване на нашата планета и съхраняване на живота върху нея. Би било добре всеки да се прибави към този милиард и следващия път, когато му хрумне да изсече по тъмно зелена гора, да изхвърли своя буклук в незаконно сметище или да остави старите гуми на колата си в коритото на близката река, да знае, че ресурсите на нашата планета са изчерпаеми, а човекът с действията си ги ограничава още повече. За действията на някои човеци да тормозят животните, ще говорим в предаването днес, предстои и друга важна тема – безсънието и как е свързано то с биоритмите на Земята, например. Ще говорим с експертите след минути. Започваме. Питай БНТ, очаквайте. Безсънието – болестта на 21 век. Защо все повече хора страдат от инсомния и до какво може да доведе това? В рубриката накратко казано, възможно ли е COVID да нанесе трайни поражения върху паметта ни? Какви са наказанията за хора, които системно тормозят животни? Къде можем да сигнализираме за подобен тип насилие? Разговор с Явор Гечев, експерт по хуманни отношения към животните. Наживо в студиото на Питай БНТ. Актьорът Велислав Павлов. За старта на новия сериал по БНТ Порталът. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Разбира се, вече знаете и пряката ни телефонна линия, активна в рамките на предаването 02 814 21 11. Можете да се обаждате директно в ефир и да питате специалистите в студиото ни по темите, които дискутираме днес. Няма да пропусна да ви кажа, че вие също може да поставяте наболели теми, да предлагате експерти, които да ги коментират, да създавате своите въпроси на нашата Facebook стена Питай БНТ. Мейлът ни също е на ваше разположение питай@bnt.bg. На наше разположение обаче са експертите по първата тема днес – безсънието. Може ли да се каже, че то е тихият бич на 21 век? Усещате ли да има разлика в качеството на съня ви преди и след преболедуване от COVID? Магнитните бури, слънчевите изригвания, пълнолунията, мръсният въздух – оказват ли те някакво влияние на намерението ви да заспите дълбоко? Питам сега доцент Кирил Терзийски, патофизиолог, невролог и доктор Петър Чипев, специалист по респираторна медицина. И двамата сте обаче специалисти по съня. Добър вечер. Точните експерти по точната тема. Радвам се да ви видя в студиото. Да започнем с това, което често хората се питат това пандемично време. По-чести ли са оплакванията за безсъние при хората, които вече са прекарали COVID заразяването? Категорично проучванията сочат, че са по-чести тези оплаквания. Самата диагноза безсъние, както и симптома безсъние, са категорично по-чести при част от пациентите, които са прекарали COVID, но не само сред тях, но и сред останалите хора, тъй като връзката между безсънието и COVID е не само директният ефект на заболяването върху безсънието, но също така и индиректно посредством промяната на начина на живот, психоемоционалния стрес, който оказва влияние върху заболяването. Съвсем разбираемо. А да попитам и вас, какво влияние според вас оказват магнитните бури и изригванията, на които често специалисти като вас, като че ли не са склонни да вярват, но много хора често казват, днес е пълнолуние и не мога да спя. Да, обязателно има много емпирични данни, да, че като че ли има ефект, всеки споделя в някакъв момент от живота си, че в контекста на тези промени може би не е спало качествено. Те въпросите са сходни, между другото, защото и по въпроса към доцент Терзийски и към мен няма достатъчно научни данни. Макар че проблема, който задавате към мен, всъщност датира от много по-давно, отколкото COVID, но на практика не е обръщано сериозно научно внимание. Няма достатъчно научни данни, за да кажем има ли пряка връзка. И е до голяма степен спекулативно, ако има такава, каква точно е, не познаваме ние все още добре тези космически процеси, които оказват влияние и върху нас по някакъв начин.
Доктор Шипев, трябва да обърнете внимание вие, учените, на това, защото качеството на съня съвършено може да развали качеството на живот. Не смятате ли? Обязателно, да. И наистина има някои проучвания, които показват, че да, при пълнолуние най-вече съня е по-малко. Някой дори с инструментални изследвания, които показват, че съня е по-некачествен по отношение на дълбокия сън. Също важи до някъде и за магнитните бури. Там още по-малко научни данни има. Мръсният въздух, мисля, че е абсолютно прозрачен отговор, защото кой би могъл да спи в среда, в която въздух е толкова мръсен, че го кара, да кажем, да кашля, да се задъхва. Това не може да се спи в такава обстановка. А пък дори при някакви по-малки концентрации сигурно също би било трудно. Има такива въпроси от зрители. Аз, разбира се, ще започна да ви задавам въпросите на зрителите. Те са най-важните. Ето първия ни въпрос от Апостол Тодоров. Нищо ми нямаше преди COVID, казва нашия зрител. Спях си по 10 часа на денонощие. Изкарах го и вече 5 месец не мога да спя. Едвам затварям очите си за 2 часа и се будя. Денен съм парцал в работата. Дайте някакво обяснение. Доктор Чипев. Господин Тодоров, искам да ви кажа, че ви разбирам напълно. Аз, когато карах октомври месец COVID, бях горе-долу в същото положение. Тоест, не можех да спа добре. Буда се през нощта и не знам защо. Проблема е, че аз, като човек, който се занимава с съня, знам какво не трябва да правя, за да не хронифицира този проблем във времето. При хора обаче, които са предразположени, един такъв провокиращ момент, който провокира безсъние, може да доведе до изграждане на навици, които се явяват поддържащи фактори във времето и водят до хронифициране на проблемите с безсънието. Това е по-скоро обяснението защо сега продължава да има такова безсъние. Иначе доцент Резихи го каза, вируса има и директен ефект върху мозъка, освен върху нашите навици на съни възраст. Добре, какво да правим, за да не хронифицира този проблем с безсънието? По-скоро да добием други навици, които да ни спасяват от безсънието. Например, да спортуваме, може би. Доцент Терзийски. Да, разбира се, едно от коварството на безсънието, което е бич доста преди COVID, е факта, че това е едно от заболяванията, свързани с лошия и нездравословен начин на живот, който напоследък все повече водим. Така че от тая гледна точка наистина спорта доказано консолидира съня, особено по отношение на дълбокия сън. Освен това, човек се разтоварва от психоемоционалният стрес, но като цяло трябва да се спазва една изключително стриктна хигиена на съня по отношение на времето на лягане, времето на ставане, по отношение на дейностите, които се извършват вечер, да избягваме работата с синя светлина, т.е. екраните на телефони, на лаптопи. Казахте хигиена на съня, ще се хвана за тази дума, защото имаме един видео въпрос, много интересен видео въпрос от един наш зрител във връзка с хигиената на съня. Николай Петров зададе този въпрос малко по-рано през деня. Колеги, може ли да видим този видео въпрос? Здравейте! Страдам от безсъние и лекарите ми казват, че трябва да имам хигиена на съня. Да лягам в точно определен час и да се събуждам в точно време. Но ако успея да заспя в 22 часа, следващите две нощи не мога да заспя до 2. Не мога да вляза в ритъм. Трябва ли да продължа с опитите или да си остана на биологичния ми часовник? Тоест, да продължи ли човека да се опитва да спазва тази хигиена на съня, всъщност да се мъчи в леглото от 2 часа нататък или да се остави да спи толкова, колкото му се спия, всъщност много малко? В интерес на истината този въпрос е изключително интересен, тъй като не просто хигиената на съня не означава непременно лягане в 22 часа или в 23 часа. От една страна това е строго индивидуално за всеки човек и много често ние наблюдаваме именно това при хората, които са с инсомния. Когато имат една добра вечер, те си взимат своя сън и на следващата вечер пак не спят или спят по-лошо и това се редува в продължение на дълго време. Така че най-добрият вариант, разбира се, е индивидуално да се подходи, да бъде консултиран с специалист по медицина на съня, който да изготви съответната стратегия за време на лягане, време на ставане. И план за неговия качествен сън. Обаче имаме, надявам се, качествен въпрос от зрител. Добър вечер, вие сте в ефир. Ало. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Ало? Да, слушаме ви с интерес. Казвам се Вентислав Антонов и вечер като си легна, значи лягам си
гледам да си лягам по едно и също време. Заспивам и на втората, третата минута се събуждам, стрескам се и така минава доста много време, часове, докато се спа. И после вече сутринта направо не ми се става и направо съм парцал, не знам как да го кажа. Благодаря ви много за този въпрос. Искрено се надявам доктор Чипов да може да ви отговори. Да, това, което споделя вашия зрител, наподобява нещо, което от английски казваме sleep jerks или sleep starts. Това са такива потрепвания в хода на заспиването, които стряскат човека, когато заспива. И в интерес на истината, най-често това не е симптом, не е заболяване. Тип нормална реакция на стрес и на, впрочем, и на недоспиването. Всъщност, да, е редно да знае вашия зрител, това не е всъщност болест. Проблем е действително да и се инициира съня, но ако е еженощно и ако е твърде интензивно, т.е. при заспиване всеки път той се тряска, хубаво да пак предприема някакъв тип поведенчески реакции, релаксиращи такива и да помисли малко какво прави в ежедневието си по възможност, естествено, да стигне до този извод чрез специалист с консултация, което трябва да коригира, за да не се случва това. Но това е реакция на стрес. То не е заболяване и не изисква прием на медикамент. Да, вие лекарите често казвате, избягвайте стреса, но съм сигурна, че дори вие не може да избягате стреса в наши дни. Може да се каже, да пие ли успокоителен чай, някакви билкови леки хапченца или непременно трябва да има медикаментозно лечение нашия зрител, ако казвате, че това не е заболяване? Точно така казах, не трябва да има медикаментозно лечение. Не. И всъщност, да, това е най-честата реакция, какво да пия. Ами, всъщност, въпросът не е какво да пия, а какво да оправя по отношение на своето поведение относно съня и бодрстването. Разбирам, имахме още един видео въпрос от Христина Павлова пристигна този видео въпрос. Той пък е точно обратно на това, което аз ви зададох в началото и вие казахте, че да, хората преболедували COVID, определено се оплакват много повече от нарушено качество на съня. Вижте обаче какво каза една наша зрителка малко по-рано през деня. Преди имах проблеми с съня, много трудно заспивах. Откакто прекарах COVID, започнах да спа много добре и имам нужда от повече сън. Това дали е нормално? Доцент Терзийски. Да, този случай наистина е интересен. Това по никакъв начин не противоречи на факта, че COVID може да докара при някои пациенти безсъние, при други именно малко повишена сънливост, може би. Разбира се, за да се направи по-подробен анализ, трябва да има много повече данни, но е възможно, благодарение на преболедуването от COVID, съответно жената да е подобрила своето качество на съня, оставяйки си в къщи, преосмисляйки нещата и така да има един доста по-стабилен сън в това отношение. По-спокоен поглед на нещата, давайки сметка, живи сме, здрави сме, дай да го караме по-полека. Включително, да. Да, именно. И в тази връзка включително има едно проучване в Австрия, което доказва, че дори в началото на наложената карантина хората са подобрили съня си и като продължителност, и като хигиена на съня. О, много хубаво нещо да разбера днес. Минаваме покрай още въпроси. Купища са за това кратки отговори. Иван Игнат Кръстев от София. Възможно ли е COVID да отключи сън на апнея? Доктор Чипев? Ами, добър въпрос, който нали, за всеки лекар, може би, директният отговор ще е не. Естествено, по-общо има вирусната инфекция с сънната апнея, която е за хората, които са запознати, спиране на дишането по време на сън във връзка с слабост, мускулите и така нататък. Но има едно проучване, което показва, че вирусите, обикновените вируси, с които се заразяваме зимно време, да кажем, водят до така наречената тонзиларна хипертрофия, т.е. до разрастване на сливиците, които стесняват горните дихателни пътища и могат с годините да доведат до развитие на сънна апнея всъщност. Което ето, интересна връзка. Интересно да. Нещо казвате. Да видим какво ще каже следващия наш зрител, който се обажда сега. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Слушам. Добър вечер на вашите експерти. Невролози, да, експерти. Имам такъв казус, че нощно време сънят ми е надровен и се събуждам буквално през 2 часа и половина. Като имам диабет, но диабет е лека форма. И по
3-4 тениски сменям. Тениските са в формата на все едно съм минал под душ. Много силно изпотяване. Говорил съм с над 20 лекари. Казвате ми така, токсините поне се излизат. Като, нали ви казвам, диабета не минава границата на 10. Да е така драстично. Какво мога да препоръчат вашите специалисти? Благодаря ви за този въпрос, господине. Аз също благодаря за този въпрос, тъй като изпотяването, което на преден план господина извежда, всъщност е много неглижиран симптом, а изпотяването по време на сън означава, че има стресов отговор от страна на организма. И този стресов отговор най-често в нашата практика е вследствие на една недиагностицирана и нелекувана обструктивна сънна апнея. Така, има и други факти от това, което спомена вашия зрител, които насочват в тази насока, така че моят съвет лично би бил да потърси специализирана помощ. Това е заболяване, което сравнително лесно се диагностицира и лекува. И ако подходи правилно, предполагам, че не просто качеството на съня му ще се подобри, но също така и прогнозата по отношение на диабета и други придружаващи заболявания. Искате да добавя нещо? Извинявам се, доктор, че така вдигане на ръка, но се хваща, че това, нали, в крайна сметка целта да кажем повече на вашите зрители. А това е много важно, което казва действително вашия зрител. Става по-малка нужда, потил се обилно. Най-често обяснение, което имат хората за това е: пия много течности, лекувам сърдечно-съдови заболявания, имам диабет, имам проблеми с простатата, нали, когато става въпрос за мъже, и затова ставам до по-малка нужда нощно време и затова се потъпва обилно, но всъщност една от най-честите причини е това, което каза доцент Терзийски, обструктивната сънна апнея. А човека не каза да другите невролози да са му казали това. Трябва, господине, да отидете още веднъж на невролог, очевидно специалист по качеството на съня. И да видим сега едно видео мнение, в което нашата зрителка Надежда Цинцарска от Благоевград споделя какво точно изпитва по време на безсънието, което я мъчи. Какво изпитва човек, когато страда от безсъние? Преди около месец ми се наложи да спра да ходя на работа за известно време и се наложи да остана вкъщи. Всъщност, през тези дни започнах по-слаба физическа дейност и вечер не можех да заспя. В един момент, след около седмица, да кажем, просто се чувствах извън кожата си. Нямах абсолютно никаква сила през целия ден. Чувствах се ужасно, постоянно бях в едно такова нервно състояние. И сега вече, когато се завърнах към обикновеното си ежедневие, ми е изключително трудно да се върна към нормалната дейност. Съставането, сутрин не мога да стана, вечер не мога да заспя. Просто ужасно. Вечер започвам едни такива мисли, не мога да заспя, точно защото се вглъбявам, чудя се, примерно правя си план за другия ден, отивам в някакви други мисли и по-скоро е психически така по-натоварващо, отколкото физически. Бърз съвет към нашата зрителка. Това е, че действително хората знаят, че съня има количество и оттам нататък приключва въпроса. Съня има качество, има и ритъм. Естествено, бидейки вече безработна, вкъщи, под карантина, ритъма най-вероятно тотално се е объркал на тази госпожа и трябва да се помисли действително за ритъма на съни бодрстване. И за да е кратък отговор, извинявам се, хванах се за последното, което каза. Май е психически проблем, ами да, е психически, трябва да се потърси консултация с когнитивно-поведенчески психолог, който да помогне разрешението на поведенческата реакция без съня в случая при нея. Добре. Айлин Юмерова. Аз съм на 26 години, откакто влязох в пубертета. Не мога да спя повече от 4 часа на нощ. През деня карам на кафета. Моя приятелка ми каза, че това са симптоми за проблеми с щитовидната жлеза. Вярно ли е, че трябва да отида на ендокринолог? Тъй като основното оплакване е проблеми, свързани с съня, най-добре е първо да се консултира с специалист по медицина на съня, тъй като проблеми с щитовидната жлеза са само един от множеството възможни фактори, които могат да доведат до едно безсъние. Тъй не, че пубертета е едно време на много динамични промени в нашия организъм и много често именно тогава дебютират и някои от заболяванията на съня. Със сигурност трябва да потърси помощ, тъй като 4 часа е твърде кратко.
Гого Вълчев, аз самият преди 15 години страдах от безсъние. Срещнах с един човек, който ми беше учил в Индия. Той ми каза да пия билки. Пи ги една година и от тогава спя по 8 часа и съм добре. Но не смея да препоръчвам билки без лекар. Нека лекарите кажат. Това е по-скоро мнение. Величка Байкова от Монтана. Дъщеря ми е на 6 годинки и ходи насам натам по цели нощи. Спи един час и скача да си играе. През деня е бодра. Въпреки, че изглежда ведра, се притеснявам нормално ли е това накъсано така да спи? Със сигурност не е нормално и трябва да се потърси мнение от специалист, да се оцени. Една такава нарушена структура на съня при малко дете, естествено ще има последици, но те не се изразяват в сънливост обичайно при малките деца. По-скоро разсеяност, евентуално в последствие успех в училище. Много ми е интересно да си говоря с вас, но времето ни приключи. Ще имам повод да ви поканя отново, защото останаха още много въпроси. Дано да сме били полезни с информацията, която дадохте и на нашите зрители. Задавайте своите въпроси, уважаеми зрители. Пряката ни телефонна линия, знаете, е 02-814-2111. Сега следва рубриката ни накратко казано. Темата COVID продължава да ви вълнува. Да видим този път какво е. Мариана Николова от град Свищов писа до редакцията на Питай БНТ. Жената е забелязала, че след прекаран COVID има бели петна и проблеми с паметта. Какви са пораженията върху паметта след COVID, пита 40-годишната жена. Отговорът ще даде експертът в областта на деменцията, доцент Шиман Мехрабиян, невролог в Александровска болница. Здравейте! Здравейте! До момента знаем, че след COVID-инфекция възможно е да се наблюдават различни варианти на мозъчно-съдова болест, като те биха могли да доведат до нарушение на паметта. След COVID-инфекция може да се наблюдават различни психични страдания, като депресия, които сами по себе си могат да доведат до намалена концентрация, до намаление в вниманието, нарушения в паметта. Имайте предвид, че когато дори имаме пациенти с деменция, с болест на Алцхаймер, които след прекарана инфекция проявяват по-тежки паметови или поведенчески нарушения. Това е нормално, защото знаем, че в хода на подобни заболявания една интеркурентна инфекция, това може да е пневмония или инфекция от друг характер, възможно е да даде тласък на обостряне на симптоматиката в насока на нарушения в познавателните функции, нарушения в паметта, нарушения в вниманието и концентрацията, както и поява на поведенчески нарушения. Така че практически предлагам на дамата да се обърне към невролог, да се направи една консултация с невролог и по преценка да се проведат подробни невропсихологични изследвания. И на базата на тези изследвания може да се задълбочат и да се направят невроизобразяващи изследвания и допълнителни изследвания, които да уточнят каква е причината на страданията. Какви са наказанията за хора, които системно тормозят животни? Къде можем да сигнализираме за подобен тип насилие? Разговор с Явор Гечев, експерт по хуманни отношения към животните. Наживо в студиото на Питай БНТ. Актьорът Велислав Павлов за старта на новия сериал по БНТ Порталът. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. А
В този наситен живот с многобройните телевизии и видеа от социалните мрежи всевъзможни гледки ни минават през очите. Някои не помним, но има и така покъртителни, че никога не можем да забравим, като гледката, в която човек тормози животно. Спомняте ли си как един върза куче за автомобила си и го влаче километри наред? Или пък онзи, който сипваше въглища върху новородено паленце? Питате ли се какво става с тези представители на човешкия вид? Какви са последствията за деянията им? В студиото ни е Явор Гечев, експерт по хуманно отношение към животните. Добър вечер. Здравейте. Господин Гечев, насилието срещу животни е криминализирано от 10 години и според наказателния кодекс проявите на жестокост към животните се третират последния начин. Който, като прояви жестокост към гръбначно животно, му причини противозаконно смърт, тежко или трайно увреждане, се наказва с лишаване от свобода до 3 години и с глоба от 1000 до 5000 лева. Тези санкции възпират ли кръвожадния порив на някои представители на човешкия вид, както казах, да тормозят животните, които са в тяхно владение, в крайна сметка? За съжаление не ги възпира, просто защото това, че нещо е написано в закона, реално погледнато няма кой знае колко голяма сила, ако то не се прилага. За съжаление, на много места се още дори органите, правоприлагащите органи не са наясно с законодателството или не са добре подготвени, или не знаят какво да правят, или просто предпочитат да не се занимават с такива случаи, защото не влизат в графата приоритетни. Добре, така. 2011 година е този 10 закон. 10 години, да, точно. Има така. Много време, в което трябваше да бъдат наясно тези органи. Как могат да прилагат закона? Абсолютно сте права, така трябваше да бъде, но за съжаление, на много места наистина правоприлагащите органи, и като говоря за правоприлагащи органи, имам предвид от една страна представители на полиция и най-вече на полицията, от друга страна на местната власт, не са наясно с законодателството. Но има и другата страна на въпроса, че хората също имат не много висока правна култура, т.е. те не знаят към кого да се обърнат, какво да направят, когато станат свидетели на такава гледка. И много често възмущението им стига само до това да споделят във Фейсбук някоя снимка и да се приключи до там. Има го и фактора, че няма доверие в институциите, т.е. не виждат смисъл в това да подават жалба към дадена институция, защото нямат много високи очаквания. И го има и това наистина, че не знаят към коя институция. Ние да ще се го повторим няколко пъти в този разговор, но нека да го кажа и сега. Не жалба толкова е необходимо, колкото да се обадите най-напред на телефон 112. Оттам са длъжни да реагират. Абсолютно. Полицията, между другото, и прокуратурата имат разработени методически указания как да процедират в такива случаи. И според тези указания, когато става въпрос за наранено животно, за умъртвено животно, особено пък когато става въпрос за употреба и на отровни вещества или на огнестрелно оръжие, те трябва да изпратят екипа от експерти, криминолози, които да огледат мястото. В тази група трябва да има и ветеринарен лекар, които да констатират наистина за какво става въпрос. Радващото е, че все повече стават случаите, в които наистина се изпълняват тези методически указания и наистина има и резултат по отношение на това, че има и наказани. Обаче пък озадачаващото и трагичното е, че случаите, поне във Варна, откъдето ще видим малко по-късно репортаж, случаите на тормоз над животни се увеличава, но това малко по-късно. Нека да задам сега въпроси на нашите зрители. Филип Ковачевич, въпрос във Фейсбук. Трябва масово да се прилагат наказания и солидни глоби за всички безразсъдни хора, които бият домашните си любимци. Има ли държави, пита нашият зрител, където това се прави ефективно? Да, има много добри примери. В това отношение може да дадем като пример Нидерландия, където законодателството е на много високо ниво, но също така и правоприлагането е на високо ниво. Обединеното кралство също е един добър пример. Също така немско говорящите държави Австрия, Германия, немско говорящата част от Швейцария по същия начин. Това са едни добри примери за добро правоприлагане и добра защита на правата на животните. А тук е много важно да отбележим нещо друго. Това не се прави само за защита на животните, се прави като цяло за защита на обществото. Защото човек веднъж посегне ли на животно, е много вероятно след това да посегне и на друго човешко същество. Има много пряка зависимост между насилието на животни и домашното насилие. Менталитета в тези малко по-северни райони, държави всъщност е малко по-различен. Много хора осиновяват животни. Разбира се, но когато говорим за добри примери, може да дадем и добър пример и с Гърция, където глобите са жестоки. Например? Защото глобата е до 5000 лева. Не знам дали някой е получавал такава глоба. Обикновено се налага минималната глоба, която е 1000 лева, когато говорим за такива престъпления. И обикновено нашето законодателство, за съжаление, има вратичка за хора с чисто криминално минало да минават или на споразумения с прокуратурата, или на минималната присъда, която е условна присъда. Тоест, няма долна граница, която да
предвижда затвор. Пак стресираща, да, да. Ами, условната присъда е доста стресираща, трябва да ви кажа. И така, доста... Дори самото ходене по съдилищата е доста стресиращо за извършителя, така че и това има някакъв възпитателен ефект. Все пак. Добре. Лия Жат. Тъжното е, че от жестокост страдат и безпризорни и такива с така наречените стопани. Много животни си ги изхвърлят. Трябва максималните предвидени наказания и глоби в закона да започват да се прилагат масово. По-скоро мнение на нашата зрителка. Тук е добре да отбележим, пак ще дадем пример с Гърция, където изоставянето на животни, там след икономическата криза през 2008 година имаше наистина бум на изоставяне на домашни животни, най-вече кучета. Там обаче това е криминализирано. Тоест, ако човек изостави домашния си любимец, след това подлежи на наказателна отговорност. За съжаление, това нещо тук не беше прието. И за мен е най... Тук е криминализирано само ако го тормози човек животното. Да, само ако... Сега... Спорен е въпросът дали когато човек изостави животно, примерно на магистралата, където ще го блъсне кола, това не е по някакъв начин също така, нали, не представлява криминално деяние. Но за съжаление, нашето законодателство, поне по тази линия, не е много добре написано. Има какво да се поправи там и да се усъвършенства специално по отношение на изоставянето на домашни животни. И може би е добре да се помисли в тази насока, защото най-масовото, бих казал, жестоко отношение към домашни любимеци е да го изоставиш на улицата, а така много хора си решават проблемите, за съжаление. И оттам идва и проблеми с безстопанствените животни. Да, да. Станимир Костов. Какви са последствията за хората, които оставят животните си да цапат тревните площи, в които играят децата и тротуарите, по които ходим всички ние? Това също е един много добър въпрос, защото собственика на домашни любимец има задължение не само към домашния си любимец, т.е. да му осигури храна, вода, подслон, ветеринарно-медицинска грижа, все пак движение и естествено поведение, а има задължение и към обществото, т.е. да събира така, и да чисти след домашния си любимец. Това е регламентирано и в Закона за ветеринарно-медицинската дейност и обикновено в общинските наредби. Пак опираме до въпроса, доколко това нещо се следи и се санкционира от контролните органи, които в случая са общините. Тоест, при такива случаи е добре да се подават сигнали към общината. Към общините. Да. Имаме един видео въпрос. Той дойде през седмицата от наша зрителка. Веси Илиева пита следното. Здравейте! Имам един такъв въпрос. Моята племенница обожава конете и страда много, когато види кон в лошо състояние или роми с грубо отношение към коня. София е уж европейска столица, но най-редовно ставаме свидетели на сцени, в които роми бият горките коне, за да може примерно по-бързо да прекоси натовареното кръстовище. Това не попада ли също в графата системен тормоз на животно? Благодаря за този въпрос. Много, да. много добър въпрос. За съжаление, това е една от темите табу, когато я поставяме пред институциите, защото конете така никой не иска да се занимава с коне. Защото е много сложно, много е трудно, защото никой не иска да се занимава с малцинствата, които традиционно отглеждат конете и ги използват за събиране на отпадъци, така като така, превозно средство. И оттам идва и големия проблем. Но реално погледнато, да, абсолютно права е Веси, защото трябва да има санкции за тези хора, трябва да има правила за тези хора и те трябва да се прилагат за абсолютно всички. Наравно с останалите хора. Наравно с останалите. Проблема обаче при конете има един такъв чисто технически проблем, че дори когато, защото специално в Столична община има някакво желание да се работи по тази линия. Но когато се подава сигнал, той трябва да се подаде към Българска агенция по безопасност на храните, която като контролен орган... На храните? Орган... Ами да, Българска агенция по безопасност на храните е контролния орган по отношение на Закона за защита на животните. А всяка проява на нехуманно отношение, т.е. когато не попада в рамките на наказателния кодекс, нямаме осъкатено или умъртвено животно, е в обсега на действие на Българска агенция по безопасност на храните. Но първото нещо, което правят, когато проверяват един кон, например, е той дали има поставен чип. Естествено, ромските коне нямат поставени чипове и те попадат веднага в графата, които подлежат на евтаназия на момента дори. Ако така преценят от агенцията по храните, просто защото не са идентифицирани. За съжаление, 2016 година бяха приятени промени в Закона за ветеринарно-медицинската дейност, които така до голяма степен затвориха възможността за прилагане на мерките за хуманно отношение към животните, специално към ромските коне. Имаме и към конете като цяло. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Вие сте в ефир. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Към господина имам въпрос. Живея в Черноморски град,
на 50 метра от плажа в град Поморие. Съседната, на една улица, в която съседната къща или кооперация и така нататък, има около 5, 6, 10, 15 котки. Всяка заран аз хвърлям фекали от котките. Фекали от котките. Какво трябва да направя това всичко възможно? Сложил съм шипови, разни такива, които ви подават по магазините и така нататък, и така нататък. И не мога да се отърва от тези неща. Какви шипове? Какви шипове? Къде сложихте шип? Сина ми е ветеринарен доктор. На мен просто не ми позволява, как да го кажа... Съвестта, сигурно. Или възпитанието. Да, да, възпитанието не ми позволява да пристъпа по какъв и жесток начин. Какво да направя? Да ми отговори господина какво трябва да направя. Мисля, че такива случаи има много. Да, такива случаи, за съжаление, има много. По отношение на бездомните котки, това, което най-добре да се направи, е да тези животни да се кастрират, поне да не се размножават. Ама не, чакайте, имат... той не мисля, че каза за бездомни котки. Ами каза 10-15 котки. Има хора, които задържат 10-15 котки да, в апартаментите си. Това може... също е дали това е още е на линията нашия зрител? Но и в двата случая трябва да се подаде сигнал към общината. Сигнал към общината. Така, обаче, това, което обикновено се случва, когато подадете сигнал към общината, получавате един протоколен отговор. И не трябва да се спира до там. Трябва да се продължи да се настоява, че общината като контролен орган, тя все пак трябва да следи и собствениците на домашни любимци, и от друга страна, бездомните животни, когато има увеличение на котешката популация, те трябва да бъдат кастрирани и трябва да се полагат грижи и за тях от страна на общината. Защото общината трябва да кастрира тези. Да. Защото и кастрацията е скъпа, и те може би хората за това. Това е задължение на общината, и в крайна сметка, да хората затова си плащат и данъците. Сега друг е въпрос, доколко си ги плащат данъците хората, но това е страничен пък въпрос. Трета тема това. Добре, като заговорихме за общини, ние помолихме и за морски градове, помолихме колегите от телевизионния център на БНТ във Варна да направят проверка какво се случва с животните, които са жертва на тормоз и какъв е броят на наказанията, на наказаните за това действие. Оказа се, че не само не намаляват тези случаи, а бруталното насилие над животни зачестява в града поне. Данните от полицията сочат във Варна, че през 2020 година образуваните досъдебни производства са 19 или с 10 по-малко от предходната година. И все пак добра новина има и тя е, че вече има ефективни присъди срещу насилниците. Нека да видим. Това са Франки, Чери и Лиска. Макар и подложени на изключителна жестокост, кучетата оцеляват благодарение на усилията и грижите на добри хора. Франки оживява като по чудо. Когато го намерихме, изглеждаше като Франкенщайн. Той беше с счупен череп, прибит от стопанина си, след което изхвърлен от кола в града до автосервис с счупен крак. Сега за Франки се грижи Люси Капрелян, която е негов приемен стопанин. Момичето се надява скоро той да намери своето истинско семейство. Наистина много социален, след като всичко, което му се случило, е толкова любезен към всички хора. И да, търсиме му семейство за винаги. Не полека и съдбата на Чери. Тя е намерена прибита с тежки травми и в безпомощно състояние. Гръбнак е увреден необратимо, има прекъснат прешлен, също така беше бременна. За съжаление остава парализирана, но ще се движи с инвалидна количка. Има кандидат за осиновяване, не от България. И това е Лиска, която е намерена с пукната глава и счупен крак. Нито един от извършителите на насилие срещу кучетата не е бил открит и за това няма как да му бъде повдигнато обвинение. Няма достатъчно доказателства, няма достатъчно свидетели или пък се води първо престъпление. Лишените от свобода за жестокост към животни са били в затвора между 3 месеца и 1 година и половина в зависимост от тежестта на престъплението. На този етап мисля, че наказанията са адекватни. Като не мисля, че са изчерпани възможностите на другите механизми, като възпитанието в семейството, в училището, в обществото. Последното дело в съда е за жестокост към куче, влачено с автомобил по един от варненските булеварди. На бруталният акт през 2018 година стават свидетели десетки хора, а случаят предизвика бурни реакции в социалните мрежи. Внесен е в съда обвинителен акт за хулиганство,
Делото е приключило с осъдителна присъда, присъдата е влязла в законна сила. Заведените дела за насилие срещу животни във Варна са малко, тъй като хората рядко уведомяват полицията, а дават гласност само в социалните мрежи. Ако искат да сезират прокуратурата или полицията, трябва да го направят, като подадат сигнал до там. Варненци не знаят, че към всяко районно полицейско управление има зоополицаи. Зоополиция не съм виждала и не знам. Има в София може да има, но във Варна не знам дали има. Еми, нямам представа. Тези хора си останаха зоополицаи на хартия. Според мен цялата система трябва да се преработи. Тези хора трябва да могат да са на място. Трябва да реагират в ситуации. Оказва се, че много хора реагират неправилно, ако станат свидетели на насилие към животно. Те трябва да се обадят на телефон 112, а ако оттам не получат съдействие, да подадат сигнал в полицията или в прокуратурата. Има ли зоополиция? Къде е тази зоополиция? Някой някъде да е видял надпис зоополиция? Зоополицай да е дошъл да спаси куче или коте? Сега, разбирането за зоополицията е много различно. Колкото човека питате какво трябва да бъде зоополицията, ще получите толкова различни отговори. Реално погледнато, зоополиция в България като институция няма. Има като дирекция, даже няма и като дирекция в рамките на Министерство на вътрешните работи, но има определени зоополицаи към всяко едно районно управление на полицията, които са специализирани в това да разследват престъпления спрямо животни. И пак да повторим, престъпленията спрямо животни, това са противозаконно умъртвяване и осъкътяване на животно, боеве с животни и случаите, когато поради небрежност на собственика животно е нанесло някакви щети и наранявания на друг човек. Имаме зоополиция, казва нашият експерт, а аз казвам, че имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Казвам се Иван Иванов, живея в квартал Сръбище, близко до Южния парк. Слушам ви, да. Моите наблюдения какви са? Значи аз имам деца, които са живели в този парк. Вече са големи, но с такова мъчение съм ходил в парка. Свободно разхождане на питбули, на всякакви такива животни, кучета, без наборници, без нищо. Бил съм жив свидетел на поне 10 ухапвания на хора. И никой не взима никакво отношение. Много съжалявам да чуя това и буквално настръхвам, защото знам, че това се случва, защото се е случило и на мен. Куче, така по-опасно в породата си, без намордник и дори без повод в града. Пак да кажем, на кого да се обръщат, към кого да се обръщат тези хора? В такива случаи аз бих се обърнал директно към телефон 112 и бих подал там сигнала. Разбира се, всичко опира до личната отговорност на собственик. И по отношение на изоставането на домашния. Ама с личната отговорност, ето тук една жена пита. Как да намеря зоополиция? Мъже, Валентин Великов. Как да намеря зоополиция или друг отговорен орган, да подам сигнал, но да видя действие веднага. Друга величка от село казва, не сте дошли на село да видите какво се прави с цели котила, кученца и котенца, камък на врата и в реката. Абсолютно, да, така е. Това се случва на село, но в крайна сметка ние като общество не трябва да го допускаме това нещо. Тоест величка, когато следващия път види, че това нещо се случва, трябва да се обади на 112 и да каже, тук комшията удави малки кученца в реката. Това е начина. Това е начина да работи за полицията. Тя няма как сама да знае, че да. Някой в някое село отишъл и отдавил едни кученца в реката, просто защото не може да имаме във всяка къща по един зоополицай. Това няма как да се случи. То и друг полицай не може да имаме. И друг полицай не може да имаме. И затова нещата опира до нашето самосъзнание. И като собственици на домашни любимци, и като граждани, и като родители, и като членове на това общество, в което не искаме да виждаме насилие. Защото поредния случай, който вчера видях във Фейсбук, беше обесено бременно куче в едно село до Червен бряг, една место до Червен бряг. Но за да няма такива случаи, разбира се, че ще има. Особено това е проблеми на разлика в поколенията и в възпитанието и така нататък. Ще има изроди, ще има изверги, които ще посягат на животните. Но ние като общество не бива да го допускаме. И не трябва да проявяваме толерантност, не трябва и да ни е страх, защото много хора ги е страх, казват, това комшията, това утре ще ми нареже.
гумите на колата. Ще ни нарежат гумите на колата, ама пък не, полицията трябва да спре тези хора. Отново апела, когато ставате свидетели на насилие на животни, телефон 112, оттам нататък ще го поемат наистина служителите на МВР, които са специализирани да разследват престъпления спрямо телефон животни. Телефон 112, благодаря ви за това обаждане. Ето най-важното, което трябва да кажем. Телефон 112 и разбира се, ние също сме на ваше разположение. Вашите сигнали може да подавате на 02-814-21-11 или на Facebook страницата ни Питай БНТ. Ние продължаваме нататък по реда на предаването. Наживо в студиото на Питай БНТ. Актьорът Велислав Павлов за старта на новия сериал по БНТ Порталът. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Порталът се отваря на 2 май по БНТ 1. Така с известна загадъчност и доза мистика започва пресъобщението на колегите от PR отдела на БНТ, що се отнася до най-новия български сериал Порталът. Всички сме изкушени от непознатото и често си задаваме въпроси от рода на какво ще стане, ако можем да минаваме отвъд, какво ще стане, ако можем да поглеждаме към миналото, да отскачаме към бъдещето. Това сигурно знаят героите от приключенската драма, която е сред акцентите в празничната програма за Великден. Те знаят, но дали ще ми кажат, това е въпросът, който отправим сега към актьора сред актьорите. Този, комуто е поверена главната роля, Велислав Павлов. Добър вечер. Добър вечер. Радвам се да ви видя наживо тук в студиото. Я се радвам. Затруднено ли беше пътуването в пространството? Лесно ли отключвахте с ключа, който разполагате посредством техниките на киното, да минавате от едно пространство в друго? Да, ами трябва подготовка. Мисля, че не успявахме. Мисля, че сме успели. Ще видим зрителите какво ще кажат, но да, трябва доста работа. Доста работа трябва и умение. 6 серия на филма. Да, 6 епизода. Вие гледахте ли някои вече? Аз изгледах всичките, да. На така, може да се каже, груп монтаж, без цветови корекции, без звук, така че не съм гледал финален, което е, той е голяма разлика вече. Разбира се. Като се смеси както трябва. Като човек искам да ви го питам, не като актьор, какво научихте вие този филм специално? В този филм, какво мога да научи този филм? Какво съм научил, че много е важно човек да има подкрепа. Някакси това се отнесено и към историята в сериала на героя. И аз като човек, колко важно е семейството ми за мен. Колко много ги обичам. Ето тук имам даже, чакайте се, сещам едно. Ето това е... Талисманче? Моя син се закача, да, сега като ме изпрати, каза, добре да мине за късмет. Покажи го, ето покажа. Колко е годишен сина ви? На 9. Да е жив и здрав, носете си това талисманче, минавайки през порталите. Това е сега за тая вечер само. Така ли, добре. Имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от Северозапада, село Студа, Росен Зарчев съм. Здравейте. Росен. Добър вечер, да. Как казахте? Първо искам един бърз поздрав към съмишленика, бе сме заедно с Емил Кошуков. Провери много телевизията. Към добро, надявам се. Да, към добро, разбира се. Тя стана водеща вече. От негледана стана за мен номер едно. Чудесно, много хора казват това. Благодаря ви, че го споделяте с нас. Да, искам за сериала, понеже гледаме само български филми тук. Защо да, така? Да, български филми гледаме. Каква е основната идея на филма? И ако може, една кратка забележка към Емил Кошуков. Много кратка. Да. Слушаме ви, да. Да върне телетекста. Да. Ние нямаме интернет тук и не гледаме телетекста, гледахме мачове. Мачове.
Добре. Мачовете, като и гледате мачове, не гледате Питай БНТ, така че аз пък не съм много съгласна с вас, но това е. Дайте да не губим времето към нашия зрител, към нашия гост, разбира се. Той много трудно повдига завесата към филма. Аз ще си позволя съвсем малко да покажа на нашите зрители малко повече за филма и нашия зрител попита това. Нека да видим трейлера и продължаваме да си говорим. Всяка нощ и всеки ден Знаеш кой съм аз, а? Ще вирвай! Изчезна преди 40 години. Сега трябва да си поне на 75, бе. Татко изчезна малко след тебе. Остани тази нощ, тук при мен остани, двете тежки връзки. Ще не следваше самоубийството на една певица. Шана Янева. Порталът. 2 май. От 21 часа по БНТ 1. Така, имаме много зрителски въпроси. Ето, задавам ви първия от Даниела Господинова. Към вас е той. Дали би се върнал в някоя година от своя живот, за да промени нещо? Къде би се върнал, за да наблюдава някое вълнуващо го събитие? Какво му предстои през тази година? Театър, кино или телевизия? Желаем му да е здрав, винаги така отдаден и вдъхновен за нови проекти. Много благодаря. Това са въпроси за едно цяло интервю. Започвайте. Какво му предстои тази година? Театър, кино или телевизия? Да, в момента репетирам. Така се оказа, че сега съм въвлечен в два, репетирам две театрални представления едновременно. Те са от независим театър. Едното е, ще има премиера края на май в студентски дом. Кажете заглавията, за да ги търсят хората. Да, казва се сцени на разсъмване, а другото се казва Шахнаме, което репетирам... Шахнаме. Да, това е един ирански епос, който се репетира и ще се играе в театъра Зарян, в НДК. Имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, Боне си казваме. Добър вечер. Ало? Да, чуваме ви, вие сте в ефир. Господин Павлов, с какво вездесъщия ви помогна за портала? Много хубав въпрос. Ами, сега, както се знае или който не знае, хората, които стоят зад вездесъщия, са хората, които стоят зад портала като продуценти. Това са Мирамар, същите сценаристи, същия режисьор, и се оказа, че и същия актьор. Така че не мога точно да отговоря с какво. Просто работа и прекарано време в работа с един екип е много важно нещо. Това сплотява, това просто маха бариерите и знаеш, че можеш да имаш доверие. Така че много помогна. Още един зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Да, добър вечер. Аз съм в този филм бащата на Венци Павлов. Заедно с Мария Стефанова. Здравейте. Венци е чичо ми. Аз съм Нека Велислав. Да кажа, дали края на краищата съм се представил добре. Аз съм Марин Стоичовски. Здравейте. И го поздравявам най-сърдечно и се радвам, че завърши филма. Да, ще го гледаме. Благодаря. С интерес. Имаме едно видео мнение, не, видео въпрос по-скоро на нашата зрителка Калина Калчева от Смолен. Нека да го видим. Здравейте. Напоследък имам много български филми и сериали, които по моя скромно мнение са много добри. Само, че ми прави едно нещо ми прави впечатление. Когато един актьор играе главна роля и стане популярен, имам усещането, че едни и същи лица се въртят в поредица от филми и сериали, което не казвам, че е лошо, но
Дали имате обяснение защо е така? На какво се надяват създателите на филмите и сериалите? Дали като залагат на едно популярно лице се надяват на касов успех или има някаква друга причина? И конкретно към Вилислав Павлов искам да задам един въпрос. Много ми харесва като актьор. Следя неговите изпълнения в филмите, в сериалите. Искам да го попитам дали има роля, която той отказва? Много хубав въпрос на госпожа Калина Калчева. Добре, накратко от това, което си спомням, защото това беше много. Вижте са, актьорите, за един актьор най-важно да има работа. И всяка работа, без значение на какъв статут си, повярвайте, винаги мисълта е като свърши, кога ще бъде следващата. Така че това е добре. А иначе, че някакси едни актьори, може би много... И гледате, актьорите също така разчитат на въображението на сценаристите и на режисьорите. Така че някакси ако... Няма да откажете роля. Много... За този въпрос специално, дали съм отказвал? Отказвал съм, разбира се. Отказвал сте. Да, имаме зрител на телефона, пък много малко минути. Добре. Вие сте в ефир, слушаме ви с интерес. Добър вечер. Бързичко, 30 секунди. Здравейте, кажете. Чувате ли ме? Чувам ви, да. Кажете вашия въпрос. Нямам въпрос, просто искам да поздравим Велислав. Благодаря. И се обаждам от Берковица. О, благодаря. И го гледаме всеки ден. Супер. Благодаря. Благодаря много. Ще го гледате, господине, и на 2 май по БНТ-1. Когато започва сериалът Порталът, премиерата на най-новия български филм. Изключително много ви благодаря за това гостуване. И аз благодаря. И така, приятно гледане. Гледайте. Приятно гледане, да. Приключението може да е за зрителите от всички поколения, допълнено с много музика от 70-те години. Очаквайте още веднъж да повторя. Очаквайте първи епизод в неделната БГ киновечер от 21 часа по БНТ-1, 2 май. Това беше всичко от мен и екипа на Пита и БНТ тази вечер. На нас ни беше много приятно да работим за вас. Надяваме се на вас да ви беше интересно и полезно. Ако е така, непременно ни го кажете. Фейсбук страницата ни е Пита и БНТ. Може да ни пишете и на мейл, разбира се, pita@bnt.bg. Пряката ни телефонна линия обаче сега приключва, изключваме сигнала. Въпросът е, че остават включени сетивата ни за всички наболевили ваши проблеми и теми, които засягат точно вас. Ще ги обсъждаме следващия четвъртък, точно в 21 часа. До тогава, лека нощ!